айде заповядай, ела тук да ми сега и моля ти се, не се дърпай като някаква коза такава. Знаеш колко ти проблеми ще имам заради тебе. Моля ти се, ела сега тук да влезем. Моля ти се, заповядай сега. От тук ще влезем, миличка. Ето тук, заповядай, миличка, да влезем вътре. Те тръгна, бе. Какво правиш ти, бе? Трябва да се качвам в офиста на Как си влез с тази коза, ти нормален ли си? Трябва да се качвам в офиста на Василия. Как се качвам, бе? Бате! Извикайте, моля ви си, полиция. И козета на господин Пачов в лебе. Маха се тук, къде ще те отрепа, бе, с тази коза. Ма ще трябва да се качвам в офиста на Василия Пачата, бе. И така сграда, кога ще влез коза? Какво става тук, бе? Ами това ма малтретирка, господин полицай. Вечка влез козата в офиса, бе. Смърди на опор. Ти къде си тръгнал с това животно? Вие малко по-тихо, моля. Аз трябва да отива да се качва в офиста на Бате Киро Пачата. Ето го, Бате Киро, здравей! Здравей, Бате Киро. Ама моля ви се, кажете ми, какво става тук? Старши, кое му, бе? Бате Киро, замолвам те, не ме убивай, моля се, всичко ще обясня, разбираш ли, човек? Ти ли си? Чакай! Чакай! Я внимавай всички! Я внимавай всички! Аз ще се успокоя, като отрежа главата на Бате Киро, Я внимавай всички! Я внимавай всички! Я се успокой веднага! Ще ви арестувам до един! Я някой да ми обясни какво става! Старши, аз ще ти обясна какво става. Понеже жена ми е много шавлива коза и с нощи не се прибра. Аз взех, че извънах по жия сена. Айде, миличка. Ела сега. Дай единия крак тук. Така. Дай сега ще доим тук. Ало! Кой си ти, бе? Ало! Ало! Кой си ти, бе? Защо дигаш ти телефона? Как защо, бе? Защото звъниш? А оная, дето е до тебе, що не го дига? Какво прави? Я и дай телефона на тази коза да се обади. Чакай, бе. Че ти кой си, че да знаеш, че тя тук с мене, бе? Абе, момченце, тя ще ти обясни кой съм аз. И дай телефона да се обади, защото след малко ще гръмна като запалка на слънце, ти казвам. Брато, чакай, бе, не се злагай, бе. Ма тя само седи тук, мълчи и стои и нищо не прави, бе. Как ще са... Тя никога не говори, бе, брато, не се злагай, бе. Стои и мълчи, а? Мълчи. Стои и мълчи. А вкъщи не млъквам, майката й. Животно, дай телефона да се обади. Защото нямам време. Чуваш ли? Чуваш ли? Обади се, ма. Ей, брато, ами тя нещо не ще да говори с тебе, бе. Моля? Да. Не иска да разговаря с мене. Кажи, че ще дойда там. И ще изчупя гръбнака. Децата няма какво да ядат. Дът вкъщи, а тя ще ми се там с някакъв си. Дай телефона, чуш ли? Брато, ма чакай, молим ти се, бе. Ей, сега ще атаковам и ако пусне мляко, още като гледам ще има и за закуска, и за обяд за чаветата, бе. Какво ще таковаш ти, бе? Абе, аз съм и купил мезонет на центъра в София. Ти ще атакуваш. Слушай ме внимателно. Само с пръст да я пипнеш. Ще дойда и ще ти пукна главата на 9 места. Да знаеш. Чуваш ли? Чакай, бате, чакай, не съм знал, че е твоето. Разбираш ли? Не съм знал, че е твоето, ще я завръща. Ще я завръща, ама ще помоли да възвръщаш на миними. 100 лева дед ги дадах преди да е такова. Какви 100 лева, бе? Какви 100 лева, бе? Ей! Ще дойда до вечера, ще ви намеря и ще ви отдера кожите и на двамата. И на тебе, и на оная коза. Чуваш ли? Дето се е с киропачата на вас, кожите ще ви отдера сега. Киропачата? Бате Киро съжалява, много съжалява, Бате Киро ще я завръща веднага. Веднага става, даже става. Ало, Бате Киро завръща я веднага. Тръгвай. Молих се, Бате Кире, заповядай, вземи си добитъчето. Моля се, с пръст не съм я докоснал. Абе, не ми навирай то добитък и кажи къде е жена. Кириле, какво става, бе? Миме, ти не си ли с това, бе? С кого, бе? С това. Бе, какви ги говориш
говориш, бе? Нали с нощи закарах майка ти на санаториум и сега се връщам? Ей. Забравих. Какво направя? Брато, извиняй. Старши, наистина аз... обърках се, какво направя? Да, бе. Съжалявам, наистина, това, като ми ги наговори те по GSM-а, искам да ти кажа, че направо... Видиш, какво? Това къде изчезна с козата? Кире, какво става, бе? Чекай, ще ти обясним. Това е тази коза. Мога да... Ела, ще ти обясня. Дай.